Защо спането гол е полезно? Всички знаем удоволствието от това да се отпуснем в леглото без нито една дреха. Но освен приятно усещане, голото спане носи много полезни предимства. Сега ще ви разкажа 5 неочаквани предимства. Температурен регулатор. Забрави пижамите. Спането гол позволява на тялото ти да се охлади или загрее по естествен начин. Кожата диша, а ти се чувстваш комфортно. Подобрява кръвообращението. Без ограничаващи дрехи, кръвта се движи свободно. Това е като спорт за твоите вени. Кожата ти благодари. Спането голи може да намали раздразненията и да поддържа здравето на кожата ти. Всички обичаме кадифена кожа, нали? Сън без стрес. Отпускане на тялото без дрехи намаля стреса. Заспиваш по-бързо и спиш по-дълбоко. Уверено си сексапил. Приемай себе си такъв какъвто си. Спането гол може да укрепи самочувствието ти и да те направи по-сексапилен от всякога. Така че защо не се освободиш от дрехите